Добре дошли в нашата поредица от три срещи, озаглавени така с общото заглавие пътешествието към VMware Tanzu. Поставили сме си, да кажем, амбициозната задача да извървим пътя до VMware Tanzu, като преди това, преди да се гмурнем в самото Tanzu, обърнем внимание на някои така по-фундаментални неща. Ще започнем наистина доста леко днес с общи неща за контейнерите, общи неща за Kubernetes, така базови неща. Ще видим някой от тях в действие с идеята да се опитаме по-добре да си представим какво се случва и евентуално защо го правим. А в следващите две занятия, съответно ще задълбаем, в занятие номер 2, т.е. следващата седмица, ще изградим Kubernetes клъстър, т.е. ще видим какви дейности влизат в това да създадем работещ клъстър, защо съответно ги правим, като пак ще подкрепим нещата с практика. И в третата среща, последващата седмица, ще разгърнем семпла инсталация на VMware Tanzu, отново, разбира се, с практика, т.е. с демонстрация. Бързам да кажа, че записвам срещата, т.е. идеята е в последствие да предоставим както на вас, така и на евентуално други желаещи от групата или извън групата, ако искат да се запознаят с това, което сме разглеждали и коментирали. А в допълнение към видеозаписа, разбира се, няколкото слайда презентация ще бъдат налични и съответно тъй наречен демонстрационен скрипт. Тоест целият комплект от материали ще бъде публикуван и обявен по съответните канали. Така, без да губим повече време, пристъпвам към същината на нещата. Разбира се, ако имате въпроси, и особено, т.е. прекъсвайте ме, независимо дали мога да отговоря или не. Ако мога да отговоря, ще го направя. Ако не, ще потърся отговор и съответно в последствие ще ви дам такъв. Така че нека да направим нещата колкото се може по-интерактивни. Наистина последно, преди да пристъпим към същината, стремежа е за час и нещо да се справим, за около и по час и половина. Така че надявам се да влезем в това време. Така, казахме първата ни тема, ще започнем малко по-далеко нещата. Ще кажем някои думи за контейнеризацията, за да сме сигурни, че сме на една страница. В крайна сметка това е VMware User Group. Предполага се, че контейнерите и съпътстващите технологии не са ни нещо, което правим на дневна база. В този смисъл, все пак, за да осигурим така относително общ контекст, ще започнем с няколко думи за контейнерите. След това ще обърнем внимание на това какво е довело до така необходимостта от нещо като Kubernetes, след което ще видим всъщност какви са движещите основните компоненти на Kubernetes, какво караме Kubernetes да прави и чрез какво реално взаимодействаме с него. И съответно накрая ще поработим с Kubernetes. Сега обръщам внимание, ако сте били на предходната среща, която състоява април месец, там така направихме въведение в Tanzu, направихме въведение и в Kubernetes. Сега така целта ни е да си припомним някои неща, т.е. да дадем крачка назад, за да може да се заселим така по-добре и да стигнем до по-далеко. Така, контейнеризацията. В крайна сметка, говоряки за Kubernetes, основно става дума за контейнери под една или друга форма. В този смисъл е добре, макар и взаимствано от Wikipedia, да кажем какво е контейнеризацията.
едно от така, обясненията зад контейнеризацията е в крайна сметка, че това е особен вид виртуализация, така да кажем в кавички, виртуализация на ниво операционна система. Тоест, докато класическата виртуализация виртуализира хардуера и съответно ние върху неговото виртуално представяне инсталираме операционна система и съпътстващия софтуер, тук ние виртуализираме операционната система и тя в този смисъл е извън нашия контрол. Това, което остава под наш контрол, е реално приложенията, които пускаме върху тази операционна система. Има различни изпълнения на този набор от принципи с различни имена, освен нали, думичката контейнери, която често спрягаме, имаме зони, джейлове и така нататък. Всичко това, в крайна сметка, е различни начини на постигане на виртуализация на операционната система. Така. Винаги, когато стане дума за контейнери, става дума и за сравнение между виртуални машини и контейнери, така че няма как да продължим нататък без да кажем две думи и да представим нещата. В някакъв смисъл ще повторим това, което казахме на предния слайд, е, че виртуалните машини виртуализират хардуера, контейнерите виртуализират операционната система. В този смисъл, различното ниво на виртуализация съответно ни дава различно ниво на изолация. Виртуалните машини ни дават пълна изолация, а докато контейнерите, може да кажем, че ни дават някаква по-лекотена изолация. Съответно, при виртуалните машини говорим за пълна инсталация на операционната система, докато при контейнерите говорим за споделен кърнел. И оттам всъщност тази по-плитка, да кажем, по-лека изолация със съответните плюсове и минуси. Тоест, ако при пълната изолация ние имаме пълен контрол върху операционната система, съответно трябва да инсталираме, да я пачваме и така нататък. Това означава обаче, че заемаме по-голям ресурс. Нали? При контейнерите губим контрол върху операционната система, работим с поделения кърнел, говорим за изолация на ниво процеси реално, но пък и съответно говорим за по-малки, така потребителски, да кажем, по-малък потребителски товар, защото за различните копия на контейнера ние не мултиплицираме операционната система. Така че двете технологии имат плюсове и минуси. Ресурсната страна на нещата, освен така изолацията, разбира се, също е важен фактор. Кое кога да използваме, зависи от реално от нашите нужди, от контекста, в който работим, целите, които сме си поставили. Двете технологии, въпреки че сега вече в съвремето не толкова се спряга това едното или другото, но по-назад във времето се приемаше, че контейнерите ще изместят виртуалните машини. Това, разбира се, няма как да стане. Това са две различни технологии. Те по-скоро работят заедно в по-голяма част от случаите, отколкото да говорим за взаимозаменяемост. Така, сега виртуалните машини те си имат, т.е. ние свикнали сме да работим с тях, там сме свикнали с някакъв набор от понятия. При контейнерите имаме съответно друг набор от понятия. И е добре да така сложим някой от тях на, образно казано, на маста. Контейнерите, както по-рано казахме, говорим за виртуализация на ниво операционна система, за изолация на процеси. В този смисъл, контейнер е на практика процес. От гледна точка на операционната система, това е просто още един процес, но говорим за процес с наистина едно по-високо ниво на изолация. Процес, за който ние реално можем да специфицираме от една страна какъв ресурс му даваме, да кажем какъв обем памет, какво процесорно време и така нататък. Съответно, ако се поставим на място на процесора, на процеса, този, който сме поставили в изолация, той счита, че разполага с цялата операционна система. Едва ли не, че той е операционната система. Но, упростявайки нещата, в крайна сметка един контейнер, това е един процес.
но просто с много по-високо ниво на изолация. И също както стандартните процеси, които пускаме с вас, да кажем, стартирайки един текстов редактор или някакво utility, независимо какво, ние ги стартираме от някакъв имидж, от някакъв бинарен имидж, някакъв компилиран двоичен файл. Същото нещо имаме и тук при контейнерите, термина отново е имидж, и този имидж всъщност е шаблона, от който ние пускаме контейнера. Приема се, че имиджа е read-only, и това е нашия шаблон, който използваме, за да пуснем контейнер. Имиджа, на практика, ако трябва да направим сега препратка към виртуалните машини, там също имаме понятието темплейт или шаблон, и използваме шаблоните или темплейтите, за да дистрибутираме по-лесно нашите подготвени виртуални машини. Същото се отнася и тук, само че в условията на контейнери. Използваме имиджите, за да дистрибутираме по-лесно нашия софтуер, който всъщност сме поставили в тях. Тези имиджи трябва някакси да ги различаваме едни от други, в същото време обаче и да ги групираме. И тук се появява понятието репозитори. Репозиторито на практика е колекция, набор от различни версии на един и същи имидж. Репозиторито носи името на имиджа, но вътре в него, така може да се представим само, че имаме записи, тези записи са реално различните версии на този имидж. И как адресираме различните версии? Адресираме ги чрез тъй наречените тагове. И съответно можем да ползваме един или друг таг или една или друга версия на съответния имидж. Така групирани имиджите трябва все пак някъде да ги съхраним. И всъщност идваме до следващото понятие. Група от репозиторите или група от групи от версии на имиджи, в крайна сметка е тъй наречения регистър. Регистъра е услуга, така най-общо казано, която можем да имаме on-premise, в нашия дейта център или локално на нашия сървър. Бихме могли да ползваме, разбира се, и управлявана такава услуга, включително публично достъпна, каквато е, да кажем, Docker Hub. Това са няколкото основни понятия. И сега трябва да влезем още малко надолу, за да завършим картинката. Контейнерите, в частност имиджите, са изградени от тъй наречените слоеве. Тоест, различните итерации, промени, които правим с един имидж, се така изразяват във въпросните слоеве. И сега, ако за момент си визуализираме няколко слоя, да кажем базов слой на така, операционната система, над него имаме някакъв слой с случая MariaDB, т.е. някакъв софтуер за бази от данни. Това са слоеве, т.е. това са различни компоненти, които ние наслагваме един върху друг и получаваме нашия имидж. Когато пуснем контейнер от нашия имидж, тъй като този контейнер той трябва да прави промени, в общия случай, в процеса на нормалната си работа, се появява още един слой, тъй наречения слой записане, или волюм, също така бихме могли да го срещнем. И всъщност това вече е нашия завършен контейнер. Тоест първите два сиви слоя така, идват от имиджа, от шаблона. Стартирайки контейнер от този имидж, се появява автоматично още един слой, където всъщност са всички промени. И сега тези слоеве реално ни дават възможност, в случай, че имаме артефакти в файловата система, които присъстват в повече от един слой, реално ние все пак в крайна сметка да ги разглеждаме като едно,
като едно цяло нещо. Тоест, ако имаме файл, да кажем /1.txt, със съдържание A, и този файл е в първия слой, първия read-only слой, който идва от имиджа. Този файл да приемем, че не се променя от втория слой, съответно, когато пуснем контейнера, този файл присъства в неговия оригинален вид, защото просто никъде другаде по трасето той не се променя. Ако обаче имаме друг файл, да кажем /2.txt с съдържание B в първия слой, втория слой, да кажем по време на инсталацията на въпросния софтуер, този файл търпи промяна. Примерно съдържанието му става два пъти B. Реално, когато пуснем контейнера, в контейнера този файл ще присъства като всъщност реално неговата последна промяна. Тоест, колкото, ако имахме още 5 слоя и във всеки от тях се извършваше някаква промяна, независимо дали добавяне или премахване на съдържание, в крайна сметка ние в резултатната структура ще видим неговата последна версия. Това е важна функционалност. Защо? Защото не дава възможност да бъдем гъвкави, да унаследяваме информация, която не искаме да променяме, и да модифицираме такава, която съответно има много, се налага да бъде коригирана. Добре. Да кажем, имаме някаква идея за контейнерите. Сега, как и защо изобщо ни трябва нещо като Kubernetes и оттам съответно нещо като VMware Tanzu? Всъщност, целият този набор от технологии и процеси също е тясно вързан с еволюирането на начина, по който ние създаваме приложения и съответно архитектурата на въпросите приложения. В този смисъл всички сме чували за те наречените монолитни приложения. Независимо дали тези монолитни приложения са еднослойни, многослойни, имат ли база, нямат ли, това не е чак от такова значение. В случая думичката монолитност не е толкова за количеството блокчета, които влизат в състава на едно такова приложение, а по-скоро монолитност от гледна точка на това как ние поддържаме и работим с тези приложения. Тоест, за да добавим нова функционалност, ние много често в едно монолитно приложение трябва да обновим редица компоненти, следвайки така някаква сравнително сложен набор от действия. Също важи и да, ако искаме да разгърнем нова версия на въпросното монолитно приложение, отново трябва да променим редица компоненти, да ги редеплойнем, да ги преконфигурираме и така нататък. И обикновено това нещо води до така недостъпност на цялото приложение, след което съответно новата версия с новите функционалности вече става достъпна, като завърши тази процедура по апдейт, примерно обновяване. Сега, това не означава, че вече няма монолитни приложения, не, но просто в съвремето стремежа поради редица причини е приложенията да бъдат на възможно най-така разбити на множество компоненти, които компоненти, не просто машинално да разбием нещата на компоненти, а да осигурим и развързаност между тези компоненти. И тук се появяват следващия етап от еволюцията на приложенията, това е те наречените микросервис архитектури, при които обикновено говорим за множество компоненти. Тези компоненти са в максимална степен независими един от друг и комуникират, да, помежду си, но тази комуникация е по възможно, така да кажем, най-чистия и универсалния механизъм, по който би могло да се случи. В този смисъл бихме могли спокойно да апдейтнем, да кажем, услуга номер 5 или компонент номер 5, без да е необходимо да спираме и пускаме всички други. И
Разбира се, това е архитектура на създаване на приложенията, микросервизната архитектура. Как обаче да ги пускаме тези приложения, т.е. как да ги разгръщаме, каква технология да използваме? На практика контейнерите или контейнеризацията осигури тази подходяща среда за разгръщане именно на приложения, базирани на микросервизни архитектури. Обикновено имаме така мапинг в някакъв смисъл или съответствие между една микроуслуга и съответно един контейнер. Обикновено. Не е задължително да е така, но обикновено може да упростим нещата така. Тоест, контейнерите, след като казахме, че те са процеси с много високо ниво на изолация и така всеки процес си мисли, че той е така единствен, се разпорежда с ресурсите, всъщност са много подходящ приемник именно на микросервизите. Добре, обаче микросервизите ние не ги използваме единствено и само за да раздробим приложението, за да може да го апдейтваме по-лесно. Използваме ги, защото бихме могли да скалираме нещата по-лесно. Тоест, ако искаме, да кажем, очакваме голямо натоварване в посещенията на нашия уеб фронтенд на приложението, съответно бихме могли да скалираме този компонент. И след като казахме, че контейнерите са така, една добра среда за разгръщане на микросервизи, съответно би следвало контейнерите да ни дават и тази функционалност, именно да скалираме. Тоест много лесно или относително лесно ние да може да получим множество идентични копия на реално един контейнер. Така, на всичкото отгоре, да, контейнерите ни дават това, ще видим след малко как. На всичкото отгоре обаче ние хубаво ще почнем да разгръщаме множество копия на контейнери или изобщо множество контейнери, но в рано или късно машината, върху която го правим, ще ни отеснее. Да приемем, че това е една машина. Съответно ще възникне необходимост от използване на група от машини, т.е. на клъстер от контейнерни хостове. С това автоматично ще дойдат редица други проблеми. Нали? Ние хубаво сме намерили как да реализираме микросервизите, намерили сме начин как да ги скалираме, обаче се изправяме през следващия проблем. Трябва да намерим начин как да преразпределяме натоварването между тези различни контейнерни хостове. След това трябва да намерим начин как един контейнер, бидейки на един контейнерен хост и друг на друг контейнерен хост, да комуникират помежду си. Или ако са копия на една и съща услуга, съответно да могат да комуникират с останалите или да могат да получават клиентски заявки, именно защото са клиенти на една и съща услуга. И всъщност тук точно е това нещо, тази ситуация води до необходимост от конкретни решения. При да продължим нататък, само да кажем, че въпреки, че правим този мапинг едно към едно, микросервизите не са контейнери, контейнерите не са микросервизи. Но просто чрез контейнери много лесно можем да реализираме микросервизните архитектури. И казахме, появяват се нови проблеми. Какви са тия нови проблеми? Дистрибутиране на натоварването между хостовете, които сме включили. Ние добре ще добавим машинално хостове в нашия клъстер. Трябва някой да разпределя това натоварване. Съответно, управлението на ресурсите. Един път на хостовете, втори път на самите контейнери. Скалируемост. Аз дадах пример, добре, ще скалираме, ще мултиплицираме даден контейнер. Окей, обаче това нещо е добре да не се случва ръчно, нали? Ние не може да стоим и да дебнем кога има необходимост и да реагираме, съответно да пускаме нови копия. Същото важи и по отношение на достъпността на тези контейнери. Ами някой от тях може да се счупи по някаква причина. Грешка в програмния код. Просто достигане на някакво гранично условие,
някакъв външен фактор. Няма никакво значение. Съответно, ако имаме такава ситуация, някой трябва да спре този контейнер, да пусне ново негово копие. И пак казвам, това е добре да не става ръчно. Тоест, добре е тези дейности по редистрибутиране, по управление на ресурсите, по скалиране, по availability да случват автоматизирано и управляемо. И да не пропускаме тези контейнери, те не работят самостоятелно. Казахме, те трябва да комуникират помежду си, трябва да комуникират и с външния свят. Отвън навътре трябва да получават комуникация и съответно да връщат обратно. И нещата се осложняват още повече, когато добавим множество хостове. Нали? Трябва да осигурим някаква обща среда между тия хостове, за да могат контейнерите да комуникират помежду си и след това с външния свят. Всички тези така необходимости и най-вероятно още много други бихме могли да добавим, сигурно всеки ще се сети за още няколко, водят до необходимостта от управление на тия контейнери. И така термина, който е възприет, е контейнер оркестрейшън. И да, има решения, които дават тази, т.е. посрещат тази необходимост. Решения, които извършват контейнер оркестрация. Такива са, да кажем, Docker Swarm, такива са, примерно, Apache Mesos и Marathon в комбинация, такива са, да кажем, такова е, да кажем, HashiCorp Nomad и, разбира се, Kubernetes. Най-вероятно бихме могли да така излезем с доста по-дълъг списък, но нашия фокус остава ето тук в последната точка – Kubernetes. И съответно по-нататък ще го трансформираме до VMware Tanzu. Презентация за Kubernetes без две думи за това откъде идва Kubernetes е така не е завършена презентация. Така че това, което ще кажем тук, без да задълбаваме толкова, е, че Kubernetes идва от компания, която, така да кажем, знае какво са разпределени приложения, какво е голямо натоварване, какво е динамика в управлението на множество, съответно, услуги. Така че със сигурност всички уроци, научени във времето, са заложени в Kubernetes. Иначе самото име, на практика по-коректно е да се казва Kubernetes, идва от гръцки и означава онзи, който управлява, така да кажем, кораба. Та оттам и картинката на Kubernetes, на логото на Kubernetes, оттам и всъщност това име или това съкращение, което често виждаме, K8S, което всъщност е, само да видим имаме ли го изписано Kubernetes, тук го нямаме, но на практика Kubernetes махаме средните 8 буквички и заместваме ги с 8 и това е K8S. След малко ще видим, че има и други такива K нещо си S. Така, Kubernetes ни дава решение, бидейки решение за контейнер оркестрация, ни дава решение на всички онези проблеми, които изброихме. Дава ни възможност за управление на множество от контейнерни хостове, дава ни възможност за управление на натоварването, т.е. преразпределение на контейнерите на съответните хостове, дава ни възможност за комуникация между тези контейнери, независимо, че работят на различни хостове, дава ни съответно механизъм за осъществяване на комуникация помежду и с външния свят и, разбира се, следи и оптимизира ресурсите. Т.е. работата с ресурсите. Добре. Какво има обаче под капака на Kubernetes? Сега Kubernetes е едно сравнително елегантно и в същото време сравнително комплексно решение или платформа. Имаме няколко основни компонента. Първо трябва да направим разлика между участниците в един Kubernetes клъстър. Имаме два вида участници. Един участник е тъй наречените control plane нодове. Втория тип участник това са обикновените нодове или worker нодове или само нодове. Съответно, набор от такива два типа участници, задължително всъщност имаме
control plane нодове и worker нодове, вече в съответното разпределение. Това реално една такава група от нодове ни дава един Kubernetes кластер. Съответно на всеки вид нод имаме различно количество и като бройка и съответно различни по тип компоненти. Сега ще кажем две думи за някои от тях. Следващия път ще кажем още няколко думи и така до третия път, докато надявам се изчистим картинката. Четирите в някакъв смисъл основни не са единствените, има и други компоненти, зависимост от редица фактори, но това са четирите основни компонента, които може да намерим на един control plane или master node. Това са key value store. Този компонент ни осигурява хранилище за състоянието на клъстера и конфигурацията му. Имаме API сервер, чрез него всъщност ние комуникираме и управляваме клъстера. Имаме контролер, който така най-общо казано прави периодично обхождане, да кажем, и проверки на състоянието на клъстера и съответно предприема някакви действия. И имаме шедюлър, който всъщност е отговорен за разпределението на работата по участниците в клъстера. Това е на високо ниво. Как стоят нещата на другите нодове, на worker нодовете? Там имаме по-малко на брой компоненти. Там основният в някакъв смисъл компонент е контейнер рънтайма. Kubernetes може да работи с различни контейнер рънтаймове, не е лимитиран единствено и само до Docker. Да, Docker е едно от популярните решения, но бихме могли да ползваме и други. Каква е отговорността на контейнер рънтайма? Разбира се, неговият ангажимент е да изтегли имиджа, т.е. да изтегли шаблона от някакъв регистър, към който е конфигуриран да работи. Съответно да стартира контейнери от изтеглените шаблони, да ги спира, когато стане необходимо. И всички съпътстващи дейности около това. Имаме още два компонента, това са Kubelet и Kubeproxy. Kubelet има ангажимента по това да регистрира нода в клъстера и съответно да комуникира с control plane, т.е. да осигурява тази комуникация двупосочна от нода към control plane, нода и обратно. На практика Kubelet създава подовете, т.е. Kubelet поема заявката от шедюлера, който работи на мастера и съответно комуникирайки с контейнер рънтайма стартира реално натоварването, което ние сме подали, което тук в условията на Kubernetes е прието да се нарича под. След мъничко ще кажем две думи и за подовете. И третия компонент, това е Kubeproxy, неговата отговорност е всъщност комуникацията, мрежовата комуникация между подовете, намиращи се на различни нодове. И всъщност Kubeproxy е отговорен и за процеса на load balancing, когато говорим за това да достъпваме тези подове през услуга. Така. Ние до тук, на предните няколко слайда, всъщност изброихме микс от компоненти. И сега е добре да направим леко разделение, разграничение между тях. Ние изброихме компоненти, които са, така да кажем, системни компоненти, част от самата архитектура на Kubernetes и накрая намесихме подове и сервизи. Това реално са потребителски, да ги кажем, обекти в условията на Kubernetes. И нека да оформим и картинката около потребителски обекти, поне някой от тях в условията на Kubernetes. Първо, какво е обекта? Когато говорим за обект в контекста на Kubernetes, обектите на практика са, така да кажем, набор от, в някакъв смисъл от
данни. Да, в крайна сметка, обекти са обекти. Сега в случая не мога да намеря по-подходяща дума, но какво стои за тия обекти? Ами тия обекти реално съдържат информация, която задава състоянието на клъстера. Или задава и представя състоянието на клъстера, може би една идея по-коректно. Всъщност, ние чрез тези обекти, защото по-рано казахме потребителски обекти, чрез тези обекти ние казваме искам от тебе, искам от клъстера да направи еди какво си. Т.е. да премине в някакво състояние. И съответно, на практика обектите са така желано от една страна, желано състояние. От друга страна, след като подадем нашето желание чрез един обект, Kubernetes почва да сравнява ситуацията от негова гледна точка с това подадено наше желание, заявено наше желание и съответно се стреми да постигне това заявено желание. Информацията за текущото състояние също става част от този обект. И затова всъщност тези обекти, те от една страна, когато ги подадем на Kubernetes, съдържат желаното, заявката, но в последствие почват да съдържат информация за това докъде всъщност е изпълнена тази заявка. Нали? Покрита ли е изцяло от клъстера. И за да могат да бъдат обслужени тези две неща, разбира се, имаме два набора от данни, така най-общо казано, които се съхраняват в един обект. Това са съответно желаното състояние или desired state и current state. Прието едното се нарича спецификация, другото се нарича статус или съответно desired state, current state. Тоест през цялото време всъщност ние, комуникирайки с Kubernetes клъстера, му казваме искаме да постигнеш състояние X. И съответно той се стреми да го постигне. Ако нещо наруши състояние X, т.е. отклони кластера от заявеното състояние, то автоматично ще се помъчи да се върне. Разбира се, ако реално не се окаже, че няма как да постигне съответното състояние. И сега, кои са тия обекти или поне част от тях, които ни трябват, за да може да се ориентираме в демото, което след мъничко ще си направим. Един от основните обекти, това са те наречените namespace-ове. Namespace-овете може да мислим за тях като за виртуални клъстери в някакъв смисъл. Тоест namespace като конструкция е нещо, което ни дава възможност да нацепим в кавички нашия клъстер на отделни виртуални клъстери. Това, което трябва да имаме предвид е, че namespace-овете не може да ги влагаме един в друг, т.е. окей, в нашия клъстер може да дефинираме 5 namespace-а, namespace 1 до namespace 5, но не може в namespace 1 да съответно да вложим друг. Реално, както и името подсказва, namespace-а на практика е пространство от имена и съответно задава така граница, в която тези имена могат да действат. Тоест всички обекти, които ние ще разположим в този namespace, те трябва да са уникални, тяхното име трябва да е уникално в рамките на този namespace. Не каже, може да имаме Object X в namespace 1 и Object X в namespace 2, но не може в namespace 1 да имаме Object X един път и втори път. И това е всъщност идеята. Така всеки ресурс може да бъде във всеки един момент в само един namespace. Т.е. ако пуснем един под, то е или в namespace 1 или в namespace 2. Съответно, изтривайки namespace, всички обекти, които се намират в него, изчезват заедно с него. На практика, при всъщност да продължим нататък, може да кажем, че
Не всички обекти, не всички структури, с които бихме работили, просто за пълнота ще го кажем, така да кажем, могат да бъдат част от namespace. Тоест имаме обекти, които задължително разполагаме в един или в друг namespace и имаме обекти, които са на ниво клъстер, които не можем да поставим в конкретен namespace. Нашия фокус днес обаче ще бъдат такива стандартни, да ги наречем, обекти, които попадат в един или друг namespace. И ето, че стигаме до един от първите от нашата потребителска гледна точка важни обекти. И това са те наречените подове. Сега, по-рано в първите няколко слайда говорихме за контейнери, сега почваме да си говорим за подове. И понятието реално за потребителска единица работа в Kubernetes е именно подовете. Тоест, това е онази работа, която караме Kubernetes да върши. И всъщност подовете са най-малката единица работа, която може да му подадем. И тази работа е реално онова, което шедюлъра заедно с кюблета определят, т.е. шедюлъра определя на кой нод да отиде, а кюблета, който работи на съответния нод, поема съответно инструкцията и казва на контейнер рънтайма, изпълни ми ето това. Така, сега, къде е разликата с контейнерите? Разликата е, че подовете могат да имат повече от един контейнер в състава си. Докато при чистите решения за контейнеризация, ние работим с контейнер като най-малка единица работа, тук реално групираме един или повече контейнера като едно цяло и работим с това едно цяло, наречено под. Сега, масовия случай не е задължително да имаме множество контейнери в един под. Напротив, масовия случай обикновено имаме един контейнер. Но важно е да знаем, че бихме могли да имаме и повече от един в рамките на един под. Независимо колко контейнера има в един под, пода се разгръща като едно цяло. Да речем, има два контейнера. Няма как да се случи така, че единия контейнер на пода да е на нот 1, другия контейнер на пода да е на нот 2. Двата заедно са на едно място. Тоест целият пот е или на един, или на друг, съответно, нот. Съответно, всеки под получава уникален IP адрес. Това дава възможност на нашите подове да комуникират помежду си и с външния свят. В случай, че имаме изграден клъстер с множество нодове, подовете, които се намират на различните нодове, комуникират все пак помежду си посредством тъй наречената под мрежа. А контейнерите, които са в рамките на един под, комуникират помежду си, тъй като този под има един IP адрес, тези контейнери комуникират помежду си през localhost и съответно портове, различни портове. Така, подовете, а и всички други обекти или повечето други обекти, особено тия, с които днес ще работим, реално дефинираме чрез манифест файлове. Т.е. някакъв вид конфигурационни файлове. По-рано говорихме, че ние може да искаме да скалираме някакъв контейнер, в случая говорим за под, N на брой пъти. Обекта, който ни дава това нещо като решение, даване тази опция, това са реплика сетовете. Всъщност в един реплика сет ние поставяме така, един под и казваме какво или по-скоро колко пъти бихме искали да го репликираме. В този смисъл реплика сетовете са така единица работа от по-високо ниво. Не е задължително, разбира се, да се ограничим само до един под в рамките на един реплика сет. Може да имаме повече от един под. Дефиниран, съответно, реплика сета ще ги скалира нагоре, т.е. нагоре да оправим посоката или надолу, в зависимост от това какво и кажем. В този смисъл реплика сета задава
желаното състояние. Тоест, ние чрез реплика сет казваме, искам да имам 5 копия от фронтенда на моето разпределено приложение. Съответно, бих могъл да настроя правило, което казва при повишаване на товарването на тези кваси граница, искам да ми вдигнеш автоматично с още 5. Разбира се, бих могъл и ръчно да кажа на клъстера, искам да ми увеличиш, без да имам такова автоматизирано право, искам да ми увеличиш копията на примерно от 5 на 7. И съответно ние просто променяме desired state, казваме нашето ново желание е 7. И кластера поетапно стига до нашето, до заявеното от нас желано състояние. На практика реплика сета чисто самостоятелно, рядко го използваме, в повечето случаи го използваме в състава на следващия обект. И това са деплойментите. Ако трябва схематично да ги представим, реално имаме деплойменти, в тях имаме реплика сет и в тях имаме под или подове. Тоест деплойментите в някакъв смисъл може да приемем, че са най-високото ниво на единица работа, която подаваме на клъстера. Деплойментите ни дават възможност да направим едно поетапно, първо поетапно разгръщане на едно приложение или една услуга, по-скоро. След това ни дават възможност за поетапно апдейтване или обновяване на въпросната услуга. Също така ни дават възможност и да се върнем обратно, отново поетапно, без така да предизвикаме сътресение за крайния потребител и крайния консуматор на тая услуга, дали е потребител, дали е друго приложение. Няма значение. Деплойментите ги използваме както за апдейти, така и за rollback. Т.е. може да качваме версия нагоре, може да сваляме версия надолу на съответната услуга. Не само деплойментите, всъщност всички други обекти, които вече споменахме, т.е. реплика сетовете и подовете, на практика са самодокументиращи се обекти. Конфигурационните файлове са лесни за четене, в този смисъл носят цялата необходима информация, която ни трябва и също така са много подходящи за версионизиране, както всички конфигурационни файлове. Така, още две неща ще споменем преди да изчерпим този обход. Едно от нещата това са етикетите и анотациите, които можем да закачаме към обектите. По същество и етикетите и анотациите, това са на практика key value двойки, които закачаме към съответния обект. И съответно един обект може да има множество етикети или анотации. Един етикет може да бъде закачен към множество обекти. Основната разлика между етикетите и анотациите е, че етикетите се използват за идентифициране на група от обекти. И след това, чрез лейбъл селекторите, на практика за не просто идентифициране, а за работа с тази група обекти. Нека пак да се върнем на този пример от по-рано. Скалираме web фронтенда на нашето приложение. И да кажем е бил единица, т.е. едно копие, правим го 5. За да могат нашите крайни потребители да комуникират и с 5-те копия, които сега са 5, след това може да станат 10, после да станат 2, ние трябва да имаме някакъв механизъм, който ни дава тая динамика, това автоматично селектиране, избиране на двата екземпляра или на 10-те, или на 5-те, или колкото ще да са там. И също това са лейбъл селекторите, те пък стъпват върху лейбълите, т.е. върху етикетите. В някакъв смисъл тънката разлика между етикети и анотации е това за какво ги използваме. Иначе са много близки. И с етикетите, и с анотациите специфицираме някакви метаданни на ниво обект. Просто ги използваме за различни цели.
И друга така по-сериозна разлика между етикетите и анотациите, това е какви евентуално са регулациите и изискванията към едното и към другото. Това, което може най-общо да кажем е, че анотациите, там имаме много по-малко ограничения, може да пишем така повече неща, използваме ги по-скоро за поясняваща информация, като примерно някакво описание на съответно обекта, кой го е създал, примерно с каква команда го е създал и така нататък. Докато етикета казахме или етикетите, ги използваме за да избираме едновременно множество еднотипни обекти. И така стигаме до последния компонент, до услугите, т.е. последния обект, услугите. В крайна сметка нашите подове, колкото и да ги мултиплицираме и както и да ги разпределяме, ние трябва да имаме механизъм за комуникация с тях, т.е. да консумираме услугите, които работят в тях. И всъщност това го правим посредством, един от начините по-скоро да го направим, посредством Kubernetes обектите от тип сервис. Сервисите всъщност ни дават така възможност, някаква крайна точка, през която да консумираме услугата, която стои зад или работи в подовете. Но тъй като имаме страхотна динамика, ние добавяме подове, махаме подове, добавяме нодове, преразпределяме подовете, при цялото това нещо се сменят IP адреси, ние не можем да се държим за тях в някакъв смисъл. Та сервисите ни дават ни възможност да имаме фиксирана крайна точка за комуникация с една или друга услуга, работеща в една или друга група подове. Сервисите ни дават една тройка от IP адрес, от DNS име и от порт. Като този IP адрес няма нищо общо с IP адреса на подовете, който казахме, пускаме под, т.е. IP адрес. Убиваме го, пускаме го наново, т.е. пускаме негово ново копие, т.е. друг IP адрес. Сервиза елиминира именно това. Т.е. сервиза в някакъв смисъл забива IP адрес и независимо колко пода слагаме за този сервис, ние си знаем кой IP адреса, който ползваме, за да консумираме тая услуга. Това е, така грубо казано, идеята. Съответно, сервиза би имал смисъл да предоставя тая услуга не на някого други го в кластера, това също е вариант, но най-вече да предоставя извън кластера, в зависимост от това къде работи нашия Kubernetes кластер, on-premise, в облака, ние може да имаме различни начини на предоставяне на достъп до външния свят, т.е. на външния свят до тая услуга. Два от най-често използваните метода, това са node port. Реално се избира един порт, който се назначава на всички участници в кластера, да кажем порт 30 000, и той се назначава на, ако кластера има 5 нода, всички 5 нода на този порт, ако ги запитаме, те ще ни препратят към една конкретна услуга. Съответно, тя пък ще ни препрати до някой от подовете, който стои зад нея, независимо къде се намира този под, на кой от нодовете. Така, по интересния в някакъв смисъл метод, това е load balancer, него повече или по-често го използваме, когато работим в реално в облачна, в условията на облачна платформа. Как сервизите следят за подовете, казахме, това е динамично нещо, сега са 5 пода, после са 15 пода, после са 2. На практика сервиза работи с endpoint, обект на своя ред, в който просто се поддържа списък на всички тези подове, които отговарят на зададеното условие. Как задаваме условие? Задаваме го именно чрез онези label селектори, за които казахме на предния слайд. Тоест ние в сервиза казваме, ти ще търсиш подове или ще предоставяш услугата, която работи на подове с етикет Higgs. По този начин ние задаваме label селектора
и съответно по този начин се обновява и поддържа endpoint структурата и съответно така сервиса знае на кого да пренасочва клиентските заявки. За да станат нещата, надявам се, една идея по-ясни, съм добавил и няколко така схематични картинки. Нека да се представим, че имаме един под, в който има някаква web услуга. Този под сме му закачили етикети, ето тези два етикета, съответно ключа, стойността, ключа, стойността. За да можем да работим с този под, ние дефинираме услуга в кластера и съответно казваме твоя лейбъл селектор, т.е. използвай лейбъл селектора, ето тези два, тези две двойки key value. Съответно, този сервис в момента единствения под, който отговаря на условието, е този, който сме пуснали по-рано. И всички клиентски заявки през сервиса ще стигат до този един единствен под. Добре, обаче казахме, ние искаме да скалираме, нека да скалираме нагоре, добавяме още две копия и вече клиентските заявки ще бъдат разпределени между тези подове. Тоест сервиса автоматично му се обновява endpoint обекта и съответно той вече знае, че има три пода и може да пренасочва заявките към всеки един от тях. По същия начин може да скалираме надолу, т.е. да кажем, айде сега махаме единия под, понижи се натоварването, отново се апдейтва endpoint обекта, съответно сервиза, работещ с новия, т.е. новото съдържание на endpoint-а, почва да преразпределя клиентските заявки към само два пода. Този механизъм ние бихме могли да използваме и за поетапно обновяване на съответно нашите услуги. Примерно бихме могли да пуснем два нови пода, само че с малко по-различни етикети, кажем пускаме версия 2 на услугата, съответно докато не пренастроим сервиза, т.е. не направим превключване, всички заявки се обслужват от старите. В момента, в който направим превключване, всички нови клиентски заявки почват да се обслужват от новата версия на нашата услуга. И така бихме могли да съответно се отървем от старите излишни подове. Това са обектите, които ни трябват, за да можем да взаимодействаме днес с нашия Single Node Cluster и съответно в следващите две занятия да видим как ги прилагаме тия неща в другите така инсталации на Kubernetes, които ще направим. Kubernetes идва в много, под много форми и конфигурации. Прието е тези форми и конфигурации да се наричат дистрибуции. На практика Kubernetes дистрибуция това е така пакетиран Kubernetes, заедно с съпътстващи обикновено инструменти, които ни дават едно цялостно решение, завършено от до. Сега има зависимост от решението, имаме различно, зависимост от дистрибуцията, имаме различен инструментариум, някои дистрибуции си идват с граден набор от инструменти, включително за инсталацията, при други не, т.е. дистрибуциите, примерно също както различните Linux дистрибуции, имат разлики помежду си, една е по-подходяща в един случай, една в друг. В случая на Kubernetes дистрибуциите, да кажем, имаме такива, които са, ще се позволя да употребя думата, изпилени, т.е. силно упростени и са по-подходящи за използване в Edge устройства. Имаме такива, които са така по-комплексни, по-можещи, по-тежки, съответно те са неподходящи за Edge устройства, подходящи са примерно за работа в Data Center и така нататък. Т.е. имаме на практика различни дистрибуции, съответно с различно приложение. Някои от имената са примерно Minikube, MicroK, ATS, K3S, K0S, OpenSUSE Cubic, OpenShift и VMware Tanzu и разбира се много други.
Ние днес ще започнем с Minikube, следващия път ще си направим наш кластер, т.е. тъй наречения Vanilla Kubernetes кластер. И третата среща, т.е. последващата седмица ще пуснем Tanzu. Разбира се, имаме и клауд-базирани решения, т.е. това са пак Kubernetes дистрибуции. Примерно в Azure имаме, в Amazon имаме, в Google Cloud Platform и най-вероятно и в другите аналогични облачни платформи. Това, което трябва да имаме на ум, просто за така обща култура, е, че понякога клауд-базираните дистрибуции са с цел, да кажем, стабилност, с цел, т.е. не само с цел, а в резултат по-скоро на все пак комплексната инфраструктура, която стои за това, са обикновено няколко версии така назад от най-новата версия, но това не е задължително да е проблем. Как инсталираме Kubernetes? Имаме различни варианти. Локално на нашата машина, да кажем на някаква development машина, тъй наречената local host инсталация, Minikube, нещо с което ще се занимаваме вариант. Имаме възможност да използваме kind, което ни дава възможност да пуснем Kubernetes върху Docker. Minikube ни дава възможност да пуснем Kubernetes, забележете, върху bare metal, върху hypervisor, т.е. във виртуална машина и върху Docker. Kind е оптимизиран и, така да кажем, упростен и ни дава възможност да пуснем Kubernetes върху Docker. Единствено и само. Съответно, можем така да правим по-големи деплойменти, това във втората седмица и третата ще направим съответно върху различни виртуални машини, bare metal инсталации. При да продължим нататък, само да кажа, че не всички клъстери, в случая, особено в условията на Kubernetes, е задължително нодовете им да са еднотипни, на практика идентични. Напротив, в Kubernetes може да имаме така да кажем, микс от нодове. Дали този микс ще е виртуални машини и bare metal машини, дали ще е микс по отношение на характеристиките на машините, на операционните им системи, няма значение. Въпросът е, че бихме могли да създадем клъстери от различни по тип машини. Има ситуации, в които искаме точно така да направим. Така, разбира се, може да използваме клауд решения, това може да бъдат управляеми услуги, за които споменахме по-рано, могат да бъдат и при ние да си ги изградим в облака. Имаме различни конфигурации, all-in-one, нещо с което ще започнем днес, т.е. single node инсталация, всичко на едно място и различни multi-node сценарии. Следващите два пъти ще се занимаем с multi-node, макар и с семпли варианти на multi-node. И имаме различни инструменти, които да ни помагат да разгръщаме Kubernetes, защото, както следващия път ще видим, не е задължително да е съвсем елементарно. Така че имаме инструменти, които ни помагат със сравнително семпло конфигуриране да разгърнем кластери с различна големина и с различно местоназначение, да кажем. Някои думи за Minikube. Казахме, той ни дава възможност за локална all-in-one инсталация. Какво е необходимо? Трябва ни е kubectl като инструмент за управление, за комуникация с кластера. Трябва ни някакъв hypervisor. Поддържат се повечето популярни такива VirtualBox, Hyper-V, KVM, xHive и VMware Workstation и Fusion. Съответно, ако ползваме Hypervisor, трябва процесора ни да поддържа виртуализация, разбира се, и ни трябва интернет свързаност. Поне в момента на първото стартиране. По отношение на хост операционната система, може да кажем, се поддържат всички популярни операционни системи и техните варианти. Така, kubectl е основната команда, с която ще работим следващите 20 и няколко минути. Тя ни дава възможност да подаваме инструкции към нашия клъстер.
Има така сравнително семпла конструкция, но могат да стават и доста дълги командите. На практика задаваме вида на командата, т.е. действието, срещу кой обект, какъв тип обект го правим, кой конкретно обект, чрез името и съответно някакви флагове. Трябва да имаме едно на ум обаче, че името на обекта е case sensitive. Просто трябва да внимаваме. И разбира се, имаме и графичен инструментариум, един, който е вграден в някакъв смисъл, поне в Minikube, а после ще видим и нататък как да си го разгръщаме в нашите къстъм кластери. Това е дашборд. Дашборд е веб-базиран интерфейс, който ни дава възможност да така наблюдаваме нашия кластер, да взаимодействаме с него, т.е. да го управляваме, да модифицираме обектите и съответно състоянието на кластера, да гледаме разни логове, т.е. да евентуално разследваме някакви проблеми и така нататък. И нека най-накрая, след цялото това дълго излияние, да видим нещата в действие. Сега ще привключа, я да видим само дали ще стане, да, мисля, че продължава да се вижда. Така, аз съм приготвил един демонстрационен файл. Сега ще го увеличим малко това нещо. Само да видим как точно ще се случи. Примерно ето така. Един демонстрационен файл, който ни дава възможност да впоследствие и вие, ако искате самостоятелно, да изпълните всички тези стъпки, които съм предвидил, така за да сме сигурни, че след днешното занятие сме на една страница. Така, сега какво приемаме в днешното занятие? Приемаме, че работим върху Windows 10 машина. Приемаме, че имаме инсталиран, след като това е VMware user групата, че имаме инсталиран VMware продукт, VMware Workstation, 16 нещо, си. И само за първата част, за едно-две действия, ще ни трябва отделна Docker инстанция. Тази Docker инстанция може да е, в случай, че сме под Windows, да е Docker for Windows. Аз в конкретното занятие ще използвам виртуална машина с инсталиран Docker. Просто искам първо да ви покажа 2-3 неща за самия Docker и след това да може да си ги прехвърлим тия неща в Minikube и в Kubernetes респективно. Така, нека само да направя аз връзка към моята машина с този Docker. Така. Добре. И нека да изпълним стартираме по-скоро един контейнер. Сега, ние по-рано казахме, че контейнерите това са процеси. Процеси с много по-високо ниво на изолация. В този смисъл аз сега стартирах един контейнер, в който единственият работещ процес е някакъв shell. И ако аз сега, нека първо да изпълним някакви команди, примерно uname и така нататък. Ако аз сега изляза от този контейнер и проверя имам ли работещи контейнери, нека ги изпълнявам всъщност с коментара, за да се вижда по-добре, нямаме контейнери. Дали наистина нямаме? Нека да модифицираме малко командата и хоп, показва се, че сме имали един контейнер, той просто не е работещ в момента. Нали? Тоест тази команда не дава работещите, тази не дава всички, включително и спрените. В този смисъл виждаме, че нашия контейнер е спрян. Защо спря, след като ние затворихме сесията? Ами защото единственият работещ процес в него беше shell-а. Изпълнявайки exit командата, ние убиваме този процес, съответно контейнера няма какво повече, той с какво повече се отъждествява и съответно изчезва. Това е за да подкрепим твърдението, че да, един контейнер, това е в общия случай един процес. Истината е, че има ситуации, при които можем да излъжем в някакъв смисъл нещата, да групираме няколко процеса, да ги поставим в един контейнер, но това са някакви частни случаи, които са извън нашата инициатива в някакъв смисъл.
Така, нека да го махнем този контейнер и да пуснем друг. Само че аз ще го изпълня, както съм се написал, в друга сесия. Само да пуснем тук една друга сесия. Ето така за момент. Може би да увеличим малко шрифта. Така. Защо ще го пуснем в тая друга сесия? Защото искам да ви покажа нещо друго. Така. 61, 165. Така, това е иначе същия този докер. И ако сега поставя тая команда и я изпълня, аз съм пак в аналогичен контейнер. Мога да изпълня сходни команди, ще видя сходни резултати. Вместо да изпълня exit обаче, няма да изпълня exit, аз ще натисна Ctrl-P, Ctrl-Q. И това на практика ме връща, затваря сесията ми към контейнера, но оставя процеса. И сега ако изпълня Docker Container LS, аз ще видя, че моят контейнер продължава да работи. Съответно, бих могъл да се върна обратно в моя контейнер. Нека да си копираме следващата команда. Е, като се закачим към процеса в контейнера, т.е. се атачнем към него. Вече сме вътре в контейнера, съответно всичките ни команди продължават да работят и ако отново изпълним exit, ние отново ще, затваряйки този единствен процес, ние на практика убиваме контейнера. В случая контейнера изчезна. Защо? Защото просто аз го бях стартирал с една допълнителна опция -rm, която прави така, че след като контейнера спре, да бъде и изчистен. Така, нека се върнем тук към нашата основна, така да кажем, сюжетна линия. Добре, ние най-вероятно в повечето случаи ще искаме да пускаме някакви процеси, които работят в on-off режим. Тоест не се отъждествяват с нашата конзола, с нашата сесия. Примерно някакъв web сервер. Ако сега проверим, то web сервер, този контейнер, в който работи web сервера, работи. Съответно, ако искаме да го достигнем, ще видим, че не можем да го достигнем. Защо? Ами защото ние всъщност не оказахме по никакъв начин тази услуга, която работи в контейнера, как точно ние ще я достъпваме отвън. За да го окажем, нека да убием този контейнер и съответно да го премахнем и да го пуснем наново. Като сега това наново ще го направим с модифицирана команда. Тоест ще кажем, закачи ми порт 80 в контейнера на порт 80 на хоста. Изпълняваме сега тази команда и ако сега проверим и се опитаме да се свържем с съответно услугата, ще видим демо страничката на Nginx. Добре, нека да го махнем пак този контейнер. И да се опитаме да прехвърлим информация между нашия хост и контейнера. За целта нека да си направим тук една... аз вече съм сега направил. Окей, нека да си направя и файлчето. Така. И сега да пусна този контейнер или аналогичен на него, само че да кажа закачи ми ето този път. Това е текущата ми работна папка slash web, т.е. папчета, която съм създал и съответно този файл ще стане достъпен вътре в контейнера в ето този път. Това на практика ще означава, че аз ще подменя страницата по подразбиране на този web сервер. Изпълнявайки curl, съответно виждам моята къстъм страничка. Добре, това е един начин да доставим съдържание вътре в този контейнер. Или в друг, нали? Няма никакво значение. Тоест, като правим някакъв binding между локален ресурс във файловата система и съответно точка във файловата система на контейнера.
Друг вариант е, разбира се, да си направим наш си имидж. Я да видим, аз имам ли го този докер файл, имам го. Тоест да си направим наш имидж с ето тази семпла конфигурация. Правейки този имидж, ние на практика, само трябва да внимавам какво натискам, ние на практика създаваме наш имидж, който е базиран на Nginx имиджа, който използвахме до сега, и добавяме втори слой с наше съдържание. Тоест, добавяме си, така припокриваме част от файловете, които стоят в основния слой, създавайки следващ слой. И съответно контейнера, който бихме пуснали сега, ще има на готово това наше съдържание, наше потребителско съдържание. Нека първо да видим, имаме ли го този имидж. Ето къде се появи. Новия имидж. Съответно сега можем по абсолютно аналогичен на по-рано начин да си пуснем нов контейнер, но вече използваме нашия имидж. Като ето това тук след двете точки е тага. Съответно, аз мога да направя още N на брой копия на този имидж с различни тагове и те събрани заедно на практика ми формират, казахме, репозиторите. Тоест, различните тагове на един имидж дават репозиторите. Това репозиторе ние го публикуваме обикновено в регистър, но това е извън днешното занятие при всички положения. Така, и нека да си пуснем нов контейнер. Пуснахме го. Искаме да проверим как стоят нещата и да, ние, нашия нов контейнер, без да извършваме никакви повече манипулации, само го пускаме и нашата къстъм страница е там. И за да демонстрираме още веднъж посока на слагването на слоевете на файловата система, на контейнерите, т.е. казахме, слоевете, които идват от имиджите, от имиджа, по-скоро те са read-only, промените се случват в един слой, който е най-отгоре, който е writable за контейнера. Нека да го демонстрираме и това, да си докажем всички уния на практика неща, върху които стъпваме и трябва да продължим нататък. Нека да отворим сесия към този контейнер, така, вътре вече в него сме. И нека първо да видим всъщност, тук е една допълнителна команда, която съм забравил да се добавя, share nginx html и index. И да, там вътре в контейнера индексния файл има ето това съдържание. Тоест, както го създадахме като имидж. Сега нека да си добавим, т.е. да подменим съдържанието на този индексен файл. Я да проверим подменено ли е. Да, вече е друго. Окей, затваряме сесията към контейнера, но това не убива контейнера, защото ние не се закачихме към него, само да върнем назад, а отворихме втори процес. И ние сега, изпълнявайки exit, затворихме този втори процес, затворихме този bash. Контейнера продължава да работи. Нека да проверим, че продължава да работи. Най-лесният начин да проверим е да потърсим тая страничка. Търсиме, достигаме я, но виждаме новото съдържание. И сега, ако искаме да видим промените, които са настъпили с файловата система на контейнера, бихме могли да изпълним ето тази команда. И ако скролираме малко, ще видим, че ето тези файлове, ето тези всичките, са created. Защо? Ами защото ние току-що създадахме ето този файл. Реално. Но за да създадем него, ние трябва да създадем тази папка, тази папка, тази папка, тази папка и накрая файла. И това са видове файлове в така контекста на Unix подобните операционни системи. Така че ето всичко това попада в онзи writable слой, който показахме на слайда. И това е промяна, която е локална за самия контейнер. Ако убием контейнера и пуснем нов от този имидж, той няма да е с този индексен файл, а ще е с оригиналния. Нека да си почистим и да се фокусираме върху Kubernetes нещата. Да приемем, че сме окей вече с, в някакъв смисъл с
контейнерите, които стоят под Kubernetes. Сега какво ни трябва? Трябва ни Minikube. Нека да отворим, т.е. да изтеглим Minikube. Сега трябва да имате едно на ум, че под Windows тук може да получите редица предупреждения, съответно да кажете keep, после show more, после keep anyway и така нататък. Просто да имате едно на ум. Сега аз вече съм си го изтеглил, така че просто ще отворя предходния файл. Така, съответно имаме един съвсем sample помощник, да кажем инсталационен. И след много кратко ние просто имаме готов Minikube. Така, това не ни трябва повече. Сега, ако изпълним тая команда, би следвало... Ага, ние сме обаче в моя докер, така че я да затворим тая сесия. Така, вече сме си локално на станцията и сега пак да изпълним тая команда. Штрак, нашия Minikube работи. Тоест този инсталатор автоматично го добавя в добавя пътя до изпълнимия файл в пат променливата. Съответно, ако изпълним само Minikube, ние ще видим списък. Я да преоразмерим тези екрани. Ето така. Ние ще видим списък от всички достъпни команди. Добре, бихме могли да изпълним ето това, да видим статуса на Minikube и виждаме, че нямаме нищо в момента. Ние току-що го изтеглихме. Нека да го накараме първо да мине един dry run, за да ни каже какво имаме. И какво четем сега тук? To you not install, to you not install, въобще работата е кофти. Какво трябва да обърнем тук внимание? Казва ни VMware not installed. VM run executable file not found in path. Я да видим тая path променлива. Аз тук мисля, че съм включил една такава позиция. И нищо не дава. Що така? Я да видим в... Така, какво ще видим? Имаме ето го пътя. Добре, значи просто тая сесия нещо трябва да я затворим и отворим. Я да затворим този терминал. Също ще го затворим от ето тук и ще го отворим наново. Предполагам, че оттам ни идва проблема. И да отидем сега в папката, където са ни демата. Documents, Events, 2021, извинявайте само за момент, 2021.07, така. Добре, я да видим сега пак един dry run, дали ще се случи. Не, не иска, и аз се пак да пробваме, ако го стартираме, какво ще е. Ще ни каже, не, няма го този. Добре, затваряме изцяло. Ставате такива работи и го отваряме наново този VS Code. Така, и да видим сега пък дали ще не се получат нещата. Ту, най-накрая. Да кажем, че нещо се беше умотала пат променливата. Реално с dry run ние виждаме какво възнамерява Minikube да използва като драйвер. И тъй като ние сме си модифицирали, аз съм си модифицирал пат променливата, той открива VMware продукта и съответно казва да, ще го използвам. И стартираме в крайна сметка създаването на нашия Kubernetes кластер с ето тази команда. Към тази команда ние може да подаваме допълнителни параметри. Виждате, че по подразбиране този клъстер ще създаде с този single node клъстер на практика една виртуална машина с два процесора, с около 2 гигабайта оперативна памет и 20 гигабайта дисково пространство. Но бихме могли да подадем допълнителни параметри и да коригираме това.
Не, докато се случва този клъстер, нещо, на което искам да ви обърна внимание, е само да отидем на settings на тая машина, на систем, на... Какво ми трябваше? About. И тук е някъде на Advanced System Settings. И ето тук са Environment променливите. Искам да ви обърна внимание, че когато инсталирате VMware продукт като Workstation, това, което се случва, разбира се, зависимост от инсталацията, която правите, автоматично ще се добавя ето този път или ето такъв път. Онова обаче, което Minikube търси, не е в този път, не е в тази папка bin, а е в основната папка. Така че трябва ръчна намеса, като добавим основната папка. Това е, което исках да ви обърна внимание. Така, чакаме нашия клъстер все пак да се случи. Сега, по-рано на слайдовете показахме, че имаме два типа нодове, control plane нодове и worker нодове, и всеки си отговаря за различни неща. Когато обаче правим single node инсталация, сме в някакъв смисъл в разрез с тази догма, за която говорихме, т.е. с това разделение на ролите. При single node инсталацията на практика имаме един нод, така да го покажем, един нод, който изпълнява двете роли. Той е хем мастър, хем worker. И това е, нали, някакъв много частен случай. Добре, нашия Minikube е готов. Съответно, можем да влезем, да направим SSH сесия към него. Може да видим евентуална информация за потребителя, с който оперираме. Може да видим информация за използвания докер, почти най-новата възможна версия. Съответно, може да видим какви имиджи имаме. Виждаме, че в тази чисто нова инсталация имаме така един сериозен набор от имиджи. И най-вероятно имаме и някакъв набор от контейнери. И да, имаме немалко контейнери. И всичко това е в този чисто нов клъстер. Всичко това обаче са служебни, системни контейнери. Тези контейнери на практика са услугите на нашия Kubernetes клъстер, които с които ние с вас ще взаимодействаме. Така, втория компонент, който ни трябва, извинявайте, е kubectl. До тук имаме клъстер. Окей. Трябва ни обаче така, инструмент, с който да говорим с този клъстер. Това е kubectl, просто го изтегляме и го поставяме някъде в системния път. Аз съм си направил отделна папка и съответно съм го сложил там. Така, след като осигурим това, този инструмент, бихме могли да тестваме дали е достижим от мястото, където се намираме и съответно да работим с него. Списъка от команди, които kubectl ни дава, е доста сериозен. На практика ни дава възможност да работим с всяка така една, всяко едно направление на нашия Kubernetes клъстер. Бихме могли да видим информация за нашия Kubernetes клъстер, кой е той, на кой порт и адрес комуникираме с него. Бихме могли да се поинтересуваме какво работи на него, изглежда като нищо да не работи. Истината е, че не е точно така. Ние преди малко с вас видяхме в докера, който стои отдолу, че има работещи контейнери, значи тая команда нещо ни подвежда. Така че може да помолим да ни даде всички namespace-ове и виждаме, че имаме ето този набор от подове работещ. Реално namespace-а по подразбиране се казва default и ако не го подадем към някоя команда, се приема, че работим срещу default namespace. По същия начин може да поискаме списък с всички нодове, ние с вас имаме само един нод. В случая нашия Minikube, който си вдигнахме. Може да видим информация за всички namespace-ове и съответно всички ресурси, по-скоро работещи в различните namespace-ове. И така виждаме, че ето това е всичко, което в нашия чисто нов клъстер е налично. Може да се, поинтересуваме за самите ресурси, API-версиите, да така получим помощна информация, ще ги прескочим сега всички тия неща. За да се по-интересно да почнем да пускаме някакво съдържание. И аз ви предлагам
защото вече съм извън времето, което съм обещал, да пристъпя към същината. Нека да повторим това, което направихме с нашия докер по-рано и да си пуснем един Nginx в нашия Kubernetes кластер. Така, пускаме го с ето такъв вид команда. Сега, длъжен съм да кажа, че Kubernetes поддържа два начина на взаимодействие с него. Декларативен и императивен. Когато му кажем изрично направи това, това е императивния начин. Когато му кажем искаме да постигнеш това, това е декларативния начин. Когато работим декларативно, винаги работим с конфигурационни файлове. Когато работим императивно, бихме могли да ползваме конфигурационни файлове, но бихме могли да подаваме директно инструкциите налични директно на командния ред. В случая съм направил точно това. Тоест, това е императивно изпълнение. И ако сега поискам всички подове, аз ще видя, че имам един под, той се казва по начина, по който съм казал, и работи. Добре, обаче, как да работим с този под? Как да консумирам нещото, което той ми дава? Отговор е никак. Аз в момента не съм подготвен за това. Нека да го махнем и да се фокусираме върху работа с конфигурационни файлове, макар и на първо време императивно. Само нека да отидем там, където са ни конфигурациите. OneDrive, Documents, Events, 2021, 2027. Така, вече сме там. И сега, нека да отворим единия файл. Разбира, всички тия файлове ще бъдат достъпни. И там ни чака ето това. Тоест, това е една валидна конфигурация на обект в Kubernetes, на под обект. И нека да изпълним този конфигурационен файл, макар и императивно. И ако сега поискаме getPods, ще видим, че нашия под е в процес на създаване. То не толкова пода, а контейнера в него е в процес на създаване. Съответно, ако поискаме няколко пъти това състояние, ще видим, че ще минем през различни състояния. Нека да го повторим още веднъж. Вече сме running. Съответно, бихме могли да помолим да ни опише този обект и така ще видим доста по-детайлна, аз пак ще свия тези неща в тая посока, ще видим една доста детайлна информация, включително ще видим IP адреса, който нашия под е получил. Добре, обаче в момента това е под, който никаква работа не ни върши. Там работи нещо, не е ясно какво, нещо, което явно предоставя някаква услуга на 80 порт, обаче ние нямаме как да консумираме тази услуга, как да взаимодействаме с нея. За целта трябва да предприемем някакво коригиращо действие. Един от вариантите е да си разширим с това малко пространство, така да си разширим описанието на този под. Нека да видим негова разширена версия. Така. Това, което добавяме е, виждате, ето тези етикети. Сега, ако сравним двата файла, всъщност ако изпълним ето тая дълга PowerShell инструкция, ние ще получим следното нещо. Ще видим, че ето това е разликата. Тоест, това идва с новата конфигурация. Защо го правим? Ами защото, както казахме по-рано, за да можем да пуснем услуга, ние трябва да имаме етикети, по които тая услуга да се закачи към пода. И ако сега поискаме описанието на същия този под, изкролираме малко наобратно, ще видим, че той вече има етикети. Съответно, вече можем да дефинираме услуга по един или друг начин. Сега ще го направим така съвсем императивно, ще му кажем изложи се, експлозни си порта на кластера. Но това по същество създава услуга на практика,
съответно бихме могли да поискаме списък с услуги и в частност конкретната услуга. Така ще видим, че тая услуга работи на еди кой си порт на нашия клъстер. Бихме могли, разбира се, да поискаме едно доста по-детално описание на услугата, да видим, че тя работи с ето тези етикети, ето тук, в селектор секцията, съответно е къде е endpoint структурката и там е IP адреса на нашия под и неговия порт, на който той предоставя услуга. Как да видим сега как да достигнем услугата? В условията на Minikube може да изпълним ето тази команда и съответно ще видим списък с услуги. Натискаме Ctrl и мишката и съответно виждаме нашето супер веб приложение. Добре, работи. Нека сега да изтрием тази услуга. Създадахме, за да изтрием така и да видим как описваме услугата през конфигурационен файл, както може би е поредно, нали, да правим. Нека да отворим конфигурационния файл, да го размерим отново, за да може да го видим. Той също е някакъв обект, kind service обаче. Той може да има етикети, има име съответно и има спецификация. И в тая спецификация, освен нещата свързани с порта, ние имаме и етикета, селектора, по който ще си изберем подовете. Нека да уразмерим наобратно, да се превключим към скрипта, да почистим и да създадем тази услуга. Създаваме, съответно, може да поискаме детална информация за нея. Така, виждаме отново селектора, виждаме отново ендпойнтовете, т.е. нищо, че създадахме през конфигурационен файл, нещата в крайна сметка са аналогични. Нали? Нека да накараме Minikube да ни покаже списъка с услуги, вече обаче порта ни е различен, защото в описанието на услугата ние го забихме и казахме, искаме да е точно този порт. Не ти автоматично да си избереш някакъв порт. Отваряме, разбира се, виждаме същото приложение. Добре, и нека да махнем сега този под, само пода. Съответно, ако се върне и рефреш на страничката, тя ще помисли малко и накрая ще ми върне, че няма какво да ми покаже. Тоест, услугата ми остава, обаче пода го няма. Нали? Услугата няма реално на кого да даде заявка. Нека да видим всъщност това, да го докажем. Искаме информация за услугата и ето отиваме на NodePort, не на NodePort, извинявайте, на Endpoints и виждаме, че е NAN. Няма никой там. Тоест няма подове, които отговарят на този селектор, който услугата търси. Съответно няма услугата на кого да предаде заявката. Ами, нека да коригираме това и да дефинираме още веднъж под. Така, този път обаче с две реплики. На практика ние създадахме имплицитно деплоймент и този деплоймент ние му казахме, искаме да има две. И той казва, вече има две от две. Ние докато си говорим нещата се случиха. Up to date и available, т.е. Клъстера е в състоянието, в което ние сме казали. Ако сега рефрешнем оная услуга, оная страничка, може би трябва да сме една идея по-настоятелни при рефрешването на тая страничка. Евентуално ще зареди. Нека да видим, че зарежда, защото добре, тя отказва да зареди. Нека да просто да затворим и отворим, да поискаме отново сервиза. Така и да го посетим. Да, понякога става така по-бавно се случват нещата. В случая работим се пак на така. Дали обаче това е причината? Затваряхме, отваряхме, няма. Няма нищо. Я да видим описание на този
описание, извинявайте, на този деплоймент. Ето тук. Може пък нещо да сме пропуснали. Така, и това, което виждаме, е информация за деплоймента. Тук е някакъв селектор, който няма нищо общо с уния, които ние по-рано сме казали. Ами може би всъщност няма подове, които отговарят на условието на, на услугата, нали? Добре, преди да оправим това, нека да видим какво се случва, ако скалираме този под. Нека да кажем, искаме вече 10 копия, не 2. И нека да наблюдаваме процеса. Тъй като нещата са достатъчно семпли, много бързо това наблюдение ще приключи. И сега ако штракнем Ctrl-C, само трябва да го улучим, и поискаме всички подове, ще видим, че 10 пода са налични. Вижте, че те имат така сходни имена, просто отзад има добавчица различна. И виждаме новите 8, те са от преди 19 секунди. Съответно, ако сега изтрие деплоймента, той би следвало да унищожи всички тези подове. Я да видим дали ще стане така. Така, и нека да видим дали се случва това. Изпълняваме get pods, виждаме, че те са в статус terminating. Изпълняваме още веднъж, остана само един, но още веднъж вече няма никой в default namespace. Тоест, когато ние облечем под в реплика сет и в deployment, работейки с обекта от високо ниво, убивайки го, в случай изтривайки го, всичко надолу изчезва. Нали? Изобщо работим, т.е. ние все едно правим абстракции и работим с по-високото ниво. Добре, крайно време е да вкараме нещата в конфигурация, както му е реда, и нека да видим всъщност как изглеждат там. Деплойментът съответно е друг вид обект. Той си има неговата структура, вътре имаме репликите, селектора на репликите и съответно тези реплики под тази двойка етикети пък работят с ето тези контейнери, които сме дефинирали. Така, ако се върнем сега обратно в демоскрипта, може би да коригираме и нека да пуснем този деплоймент. Така, да видим какво става с подовете. Всички са в процес на създаване. Всеки момент всички ще бъдат в състояние running. Даже най-вероятно вече са всички. Така че прекъсваме с Ctrl-C и нека да видим какво се случи с деплоймента. 10 от 10 всички са оперативни, т.е. up to date, 0 available. Я да видим още веднъж, вече всички са available, т.е. могат да поемат клиентски заявки. Съответно може да получим по малко по-различен начин информацията. При нормални обстоятелства тези, така какво получаваме така с широкия изход, виждаме контейнера. В случай има един контейнер в този деплоймент, от кой имиче, ето този, този имиче в Docker Hub и съответно виждаме двойката етикети, които участват в селектора. Така, ако сега се върнем в браузъра и опресним, нашето приложение работи и виждаме, че в случая се обслужва от еди кой си под. Ако опресним многократно, ще видим, че пода се смени. Ако продължим да нахалстваме, в някакъв момент може и да стане друг. Сега при мен настъпва някакво кеширане и нещата не изглеждат точно така, но оп, смени се. Тоест нашата клиентска заявка през сервиза достига до различните подове, които ние сме създали. Добре, нека да тестваме и подмяна на кода. Да разгърнем втора версия на това приложение, само да погледнем къде е разликата. Така, просто ще използваме друг имидж. Като забележете, оставяме етикетите същите. Не ги сменяме, както в слайдовете показахме. Но това в слайдовете е вариант. Но деплойментът ни дава възможност поетапно да подменим подовете, които стоят зад тази двойка етикети и зад този сервис. И съответно
плавно да апдейтнем приложението. И нека да го направим. Така, със ето тази команда. Аз така като гледам, просто съм е изтрил, защото съм чевръст явно. Така ми нека да копираме. И да кажем сега, ето тук липсва една команда, която трябва да е kubectl apply-f, ето този файл. А, не, избързвам, извинявайте. Толкова ситно ми е екранчета, че не мога да... Нека при да го апдейтнем този деплоймент, да видим, да опишем, т.е. да видим съдържанието на деплоймента. Виждаме, че стратегията е rolling update, т.е. поетапно апдейтване по един и през 15 секунди. Съответно, виждаме информация за реплика сета. Бихме могли да получим информация за всички реплика сетове. В случая имаме само един, така че дори без да му укажем името, ние ще видим информация точно за него, точно за нашия реплика сет. Иначе в общия случай трябва да използваме това име. Така, ако искаме, можем да получим детайлната информация, отново без да задаваме име, получаваме за единствения реплика сет. И така, какво виждаме? Виждаме всъщност етикетите, по които става селектирането на подовете, двата задължителни етикета, които ние сме посочили в конфигурацията, плюс добавя се автоматично трети, който на практика свързва тези подове с съответно реплика сета и деплоймента. И нека най-накрая да го разгърнем тази нова версия. Така, Ctrl X, така, стартиране и нека да видим какво се случва. И виждаме, че 2 от 10 са апдейтнати и поетапно ще се случат и останалите. Наближаваме края, извинявайте за това удължаване, нещо не съм се преценил правилно приказките. Така, нека да видим какво се случва обаче отпред. И да рефрешнем няколкократно. Хоп! Тази заявка се обслужва от новата версия. Хоп! Тази се обслужва от старата версия. Рефрешваме. Сега то по закона на Мърфи. Така, рефрешваме. Това също е от старата версия, друг под. Продължаваме да рефрешваме до припадък. И в един момент ще стане така, оп, това е от друг под, но с новата версия. В един момент ще стане така, че всъщност всички 10 ще бъдат подменени. И от въпросния момент нататък всички заявки, разбира се, ще бъдат обслужвани само от новата версия. Та ето за това бихме могли да използваме и не бихме могли, за това ги използваме деплойментите. По този начин на практика съвсем плавно правим преход от стара към нова версия и както след мъничко ще видим, можем обратно от новата да се върнем към старата, в случай, че нещо се е объркало. Така, вече сме само в новата версия. Така, можем да поискаме някаква история на деплойманта. Съответно, виждаме, че версия 1 нямаме никакво описание за нея. Тя беше базовата версия. След това мигрирахме нашето приложение в версия 2. Всъщност, това 1 и 2 тук е съвпадение с версиите. Това е просто деплоймент 1 или ревизия 1, ревизия 2. Нека да приемем, че сме объркали, че имаме бъг, репортувания бъг в приложението, което току-що разгърнахме. И нека да
изпълним rollback, т.е. undo на деплоймента. Изпълняваме тази команда и съответно можем пак да наблюдаваме случващото се и виждаме, че почват в обратна посока пак да се апдейтват репликите, но се апдейтват от версия 2 към версия 1. Съответно, ако пак превключим в браузъра и почнем да рефрешваме, отново ще почнем да изпадаме в ситуация, в която някои от заявките ни се обслужват от съответно старата версия на приложението. Само че с този кеш е трудно. Хоп, тук сменях се на междинно положение, защото ни изчезна картинката. В някакъв момент ще изчезне, да. И вече сме, това пък е изцяло от старата версия, обслужена заявка. Та по този начин ние можем да реално да разгръщаме от стара към нова и да правим rollback. До тук на практика видяхме работата с пода като обект, работа с сервис, макар и имплицитно работа с реплика сет, извинявайте, и с деплоймент. На практика това са няколкото базови обекта, които ни трябват и посредством които ние ще проверим дали успешно се справяме и развиваме и в следващите две занятия. Т.е. когато разгърнем кластера и когато разгърнем съответно Tanzu базираното решение. Нека да видим отново историята и вече сме в ревизия 3, но реално сме се върнали в оригиналната версия на приложението. И понеже по-рано казахме, че имаме и графичен начин да взаимодействаме с този клъстер, нека да видим този графичен начин, да пуснем дашборда. Я да видим още няколко минутки, стойте с мен. Така е къде е нашия дашборд. Това, което виждаме тук е, че имаме различни секции. Имаме секция Workloads. Тук може да видим нашите подове, които в момента работят, реплика сетове, евентуално деплойменти. Може да видим сервизите, съответно по категории Services и Ingress, в случая нашите Services. Можем да гледаме информация за самия клъстер, съответно за неговите нодове и така нататък. Разбира се, можем да влизаме в тези нива, примерно да влезем в този деплоймент, да получим някаква информация. Тук виждаме анотации, за които говорихме по-рано. Нали? Виждаме селекторите, които видяхме на командния ред. Казахме анотациите и етикетите, които използваме в селекторите, т.е. анотациите и лейбълите си приличат. И двете са key value-та, просто имат различно предназначение. Виждаме информация за подовете, съответно може да влезем в реплика сета, може да влезем в конкретните подове и така нататък. Тоест тук имаме някаква възможност за взаимодействие. Можем включително да, ако искаме, да подаваме съдържание с ето това плюсче, да създаваме нови ресурси, като съответно директно подаваме YAML кода, т.е. този код, който досега съхранявахме в файлове. Трябва да обърнем внимание и на това, че някои позиции са с едно N отзад, това е, че те са namespace базирани, т.е. когато стъпим върху workload, ние виждаме съдържанието в случая на дефолтния namespace. Ако искам, мога да получа съдържанието примерно на Cube System. Нали? То най-вероятно е различно. Така че, разгледайте го, доста приятен инструмент, поне на първо време. Така, връщаме се обратно обаче, штракваме Ctrl-C, за да прекъснем тази сесия на дашборда. И нека да направим лек завой, да изчистим деплойманта.
и съответно да изчистим и сервиза, които до тук сме създали. Ако сега поискаме всички обекти, ще видим, че като че ли останаха само системните, а все още тук имаме някакъв обект в дефолт. Така, и тук имаме някакъв в дефолт. Може би ако поискаме още веднъж. Така, всъщност да, той този си е системен. Тук нагоре нямаме вече нищо друго. Тоест, изчистихме поне нашето съдържание. И нека да видим един алтернативен подход, за да затворим в някакъв смисъл този обход на нещата. Нека да видим, до сега работихме с така раздробени файлове. Един файл за един обект. Ние обаче можем да боравим и с така комбинирани файлове, нали? Доста по-големи файлове, в които да разпишем множество обекти. На практика в този последен файл, който ще разгледаме, имаме разписани два обекта. Един deployment, който казахме в себе си съдържа на практика реплика, set и съответно описание на под. И втори обект, който съдържа описание на услуга. Т.е. втори обект от тип услуга. Още нещо ново за нас е да подкрепим и онова, което сме казали в слайдовете, е, че тук ще видим, че имаме два контейнера в нашия под. Имаме контейнер, аз съм ги кръстил нарочно, first и контейнер second. Пак казвам, това е относително по-рядко действие или сценарий, но не е чак толкова рядък. Така че добре е да имаме някаква идея. В случая тези два контейнера, един играе ролята на генератор, генерира някакво съдържание в някакъв текстов файл и този текстов файл е споделен между двата контейнера, съответно другия контейнер просто визуализира в уеб страничка това съдържание. Това е цялата философия в случая. Така, нека да разгърнем това приложение. Така, и да видим какво става, дали е разгърнато и докъде го е докарало. Така, може би ако поискаме още веднъж, все още е в процес на разгръщане, я да поискаме по-детална информация за деплоймента. Така, какво ще видим тук? Ами те междувременно всъщност 3 desired, 3 updated, 3 total, 3 unavailable, 0 available, в процес очевидно на така случване са нещата. Нека да поискаме още веднъж обобщената информация. Един вече е available, т.е. Kubernetes приема, че е достижим, че услугата работи. Може би след още няколко секунди всички 3 вече са available. Т.е. Kubernetes счита, че те са в работоспособно състояние. Добре, нека отново да поискаме списъка с услуги от Minikube, като така обвивка на нашия клъстер и да посетим приложението и виждаме, че нашето приложение работи. То помрачително изглежда като старото или подобно на старото. Става разлика, че тук имаме една добавка. Тая добавка, това съдържание идва от втория контейнер. През 10 секунди мисля, че съм го пуснал, да. Съответно, ако рефрешнем, през 10 секунди тук ще се появяват надписчета. Е къде? 08, 18 и така нататък. Добре, я да видим списъка с подове. Имаме 3 пода. Просто сме поискали реплика 3. Добре, нека да вземем един от тия подове, само като име. И аз ще го заместя тук в командите. Искам само да ви покажа още нещо и приключваме, обещавам. Можем, както когато тествахме някакви неща с Docker, да отворим сесия към контейнер. Тук също, въпреки че контейнерът е капсулован в под, ние можем да отворим сесия към контейнер и в случай, че имаме повече от един,
да отворим сесия към конкретен контейнер, разбира се. Така че това го правим с ето такъв вид команда exec, отново по подобие на командата, която използвахме в Docker. Просто казваме кой е контейнера. Нека да изпълним тая команда. Така, вътре сме в контейнера. Това е пода, но съответно и конкретния контейнер в него. И сега тук бихме могли примерно да разгледаме какво имаме на разположение. Папка data, index.php, някакво лого. Можем да катнем този индекс, разбира се, да видим, че той чете от някакъв файл и просто извежда данните. Може да видим съдържанието на самия файл, екъде, и да го проследим. Така че в реално време да виждаме сега какво ще ни подава втория контейнер и екъде. Да, той през 10 секунди ни добавя още един запис. Нека ще тракнем Ctrl-C да прекъснем това и съответно да излезем от тази сесия. Това няма да убие контейнера, ще затвори сесията, която отворихме в този контейнер. По същия начин можем да се вържем към втория контейнер. Така, в случая той е базиран на съвсем друг имидж. Виждате, дори попадаме в съвсем друга директория. Този общ файл, този споделен ресурс реално е монтиран тук на съвсем друго място в файловата система, няма никакъв проблем. Тук също бихме могли да се го проследяваме по начина, по който го проследявахме в контейнер 1. Я да видим дали ще дойде още един запис. Да. И по този начин ние, включително ако ще за целите на съответно troubleshooting, бихме могли да осъществяваме такъв вид връзки към съответните контейнери в рамките на конкретен под и да изследваме файлова система, процес, конфигурация и така нататък. Можем да работим и с логовете, без да влизаме вътре в съответния контейнер, но логовете отново са на ниво контейнер. Така че ако в нашия под има повече от един контейнер, то трябва да посочим контейнера. И тук в случая виждаме логовете на Apache. Ако рефрешнем евентуално, така, някой на брой пъти, и се върнем и изпълним тая команда, може би. Да, всъщност в момента виждаме същото нещо. Но така или иначе, това са логовете на Apache. И независимо, че сме създали тези обекти не с N на брой файла, а с един, просто изпълняваме командата kubectl-delete и посочваме файла и съответно всички ресурси описани, всички обекти описани в този файл ще бъдат унищожени. И съответно, ако поискаме директно kubectl get pods, ще видим, че нашите подове са в състояние на терминиране и всеки момент ще отпаднат. Тук в края съм включил и леко, така да кажем, закачка или по-скоро предизвикателство с семпл, което бихте могли, разбира се, самостоятелно да пробвате. Това бяха нещата, които очевидно много повече, отколкото съм обявил в програмата, които исках да ви покажа. Надявам се тези от вас, които не са работили досега с Docker и с Kubernetes, да са придобили една идея, повече идея за това какво стои за думичката сервис, защо бихме ползвали сервис, какво стои за думичката под, кога ползваме под, какво стои за думичката deployment, кога използваме deployment и съответно как дефинираме и ги пускаме, как ги унищожаваме, такива базови действия. Още утре тези материали ще бъдат налични или по-късно до вечера, нека да приемем, че е утре, така че бихте могли
съответно да ги прегледате самостоятелно и така да загреете за следващата ни среща. Следващата ни среща е следващия вторник, по същото време, може би тогава ще се вместим във времето, тогава ще разгърнем Kubernetes клъстер, наш си, ръчно, върху виртуални машини в VMware среда, разбира се, и ще видим какви дейности е необходимо да извършим, за да съживим, да получим работещ клъстер. И разбира се, ще взаимодействаме, ще пробваме различни такива семпли неща върху него. Целта е, в крайна сметка, да се подготвим за третото занятие, в което ще разгърнем VMware Tanzu инфраструктура, макар и супер семпла. Това е от мен. Благодаря, че все пак повечето от вас изтраяха до края, цели 40 минути след обявеното време. Ако имате някакви въпроси, разбира се, може да ги поставите сега, ако искате в последствие по разни комуникационни канали. Аз съм на линия. Аз имам един въпрос. Да. Ако това, което показахте, искаме да го направим в отделен namespace, трябва ли да си създадем нов файл, който да опишем самия namespace, или може да го сложим в deployment файла? По-скоро първо си създаваме namespace и след това подаваме инструкциите към конкретния namespace. Примерно нещата биха изглеждали горе-долу така. kubectl create namespace, да кажем demo. Нали? Сега ако изпълним kubectl get namespace, ще видим, че demo се появи. И нека да вземем онзи deployment от по-рано, само да го намерим къде отиде. Ето това. Така, и бихме могли сега да кажем, разгърни ми тази конфигурация, но ме разгърни в namespace demo. И сега ако поискаме kubectl get pods, ще видим, че в дефолтния namespace няма нищо, но ако кажем в namespace demo да ми дадеш съответно подовете, ще видим, че те са там. Тоест ние по-скоро namespace-овете сме си ги подготвили предварително в общия случай, тоест нацепили сме си клъстера предварително в някакъв смисъл, евентуално сме дали права на един или друг потребител да работи с един или друг namespace и съответно той би могъл да разгърне една или друга конфигурация, съответно в namespace-а, до който той или тя има достъп. Чудесно, мерси. Моля. Ами, освен ако не сте заминали всички да сте си оставили сесиите, или съм ви оставил без думи, или не знам. Окей. Нека да не настоявам повече. Без друго наистина доста просрочихме. Пак казвам, аз оставам на линия. Мисля, че в обявеното събитие ми ги има координатите. Дори да ги няма, бихте могли по някакъв начин, разбира се, да ме откриете. Това е за днес. Благодаря за участието. Материалите утре по някое време ще се появят. Ще ви изпратя. Как ще ви изпратя? Ще обявя във Facebook групата къде са материалите. И ще се радвам да се видим и следващата седмица. Това е от мен. Чао и до следващия път.